Кирилто, здравей! Попитахме 100 души на случайен принцип, кое е по-добро, GNG или CyberGun. 50 от тях ми отговориха, че желаят да имат интимни отношения с майка ми по... Защо? Кирилто, здравей! Попитах 100 души на случайен принцип, кое е по-добро, GNG или CyberGun. 50 от тях ми отговориха, че желаят да имат интимни отношения с мой близък роднина по майчина линия. 25 от тях ме попитаха откъде им номера им и защо звъня в 3 часа през нощта. 10 от тях отговориха, че имам грешка и някои даже допълниха, че тя е в раждането ми. 9 от тях ме попитаха аз от Възраждане ли звъня. 4 отговориха, че за всичко са виновни сионистите и 2 затвориха с думите, че такива като нас са виновни за краха на държавата. Опирайки се на тези неоспорими данни, стигнах до извода, че е време да проведем полеви експеримент. И за това ще сравним два модела от двата производителя, които са в една ценова категория. И сега остана само да намерим някой добър, независим човече, с който да ни помогне в сравнителните тестове. Господине, бихте ли били така добър да помогнете с една благородна кауза? Бамбал един на... Малко съм заед в момента, ама защото съм порядъчен човек. Ще помогна и после ще си довърша. И така, днес ще сравняваме следните реплики. В ръцете си държа един от най-известните и продавани M4 варианти на GNG, по-точно C-M16 Rider. Стандартната версия, не дългата. Да видим какво има в кутията. В кутията се предлага с две свидетелства за нехуманно отношение към горите, напечатани съответно на английски и китайски. Имаме един метален хай-кап пълнител с вместимост около 350 топчета. О, боже! И една реплика, изработена предимно от полимер. Други неща в кутията няма. Срещу GNG-то ще се изправи модел Colt M4 Blast на CyberGun, който представлява метална реплика, потопена в черна нежност и грижа. В комплекта има метален хай-кап пълнител с вместимост 300 топчета, никел метал хидридна батерия 1100 мАч 9,6 волта и съответното зарядно за нея. Под репликата има изкрита пружина. Втора. Baby. Ангар! Значи, за да сравним репликите по максимално еднакъв начин, ще използваме ние същи топчета, 28 на BBS, не с друг, защото трябва да се продават, и 9,6 волтова никел метал хидридна батерия, която предвидливо някой е заредил предварително. It's me, Mickey Mouse. Браво! И така, ще тестваме репликите на групираност и далекобойност, да видим докъде горе-долу е реалното им приложение в Airsoft игри. А пък самото сравнение между двете реплики е на база един и същи ценови диапазон. Дръж и двете, аз ще се опитам да снимам, а тя отзад снима как ние снимаме и после как стреляме. What? Разбра ли? Това да е малко по-малко. 1.004. 1.0 джаула точно. 1.03. Горе-долу там, между 1 и 1.5. Давай. Пусни от коси, за да се виждат. Те си не ги виждам, къде отида? Да, на същото място абсолютно отиват, по абсолютно същата траектория. Пусни още два откоса да се види. Добре. И същата дистанция. Същата дистанция, поведението на топчето е аналогично. Изглежда, това е предела на дистанцията по принцип на тези реплики за 1 и 1 джаула.
Едно 0,4 джаула, дай пак. 1,14. 1,14, окей. Те реално топчета падат точно на това. Точно на кафявото на бара отдолу. Пусни 3 откоса. 3, 4, 5 откоса пусни един след друг. Добре. Сега това беше Cybergun. 51. Да. И така, приключихме с полевите тестове, на които се опитахме да сравним две максимално еднакви емки. Еднакви от към ценова категория. На този етап, в момента в който снимаме видеото, тази емка е на 450 лева цена, тази е на 440 лева. Разбира се, че в някои други европейски или щатски магазини ще има някаква лека вариация или нагоре, или надолу. В по-добрите магазини, разбира се, надолу. Но така или иначе и двете емки ще бъдат приблизително на една и съща цена. Затова ги сравняваме. Какво имаме като технически характеристики? G&G-то е с изцяло полимерно тяло. Долния, горния ресивър, ложата отпред е полимерна, мушката може би е алуминиева, не съм сигурен. Тръбата на приклада е метална, самия приклад е полимерен, има се стандартния за този тип приклад луфт. Ръкохватката е полимерна, бутоните са метални сплави, като дължина на цев са максимално сходни, нали, на двете емки. Имаме регулируем хоп-ъп и на едната и на другата. Тук имаме хоп-ъп шторка, която се отваря по този начин, т.е. тя се опитва да е постоянно затворена. Това може би е добро нещо, защото при Cybergun е обратното и зъбчето, което отговаря за цепа за задържането на шторката, обикновено сдава багажа след някакво определено време на използване. Хоп-ъпът тук е класически Tokyo Marui стил, докато при Cybergun е ротари тип хоп-ъп. Не бих казал, че е лош в никакъв случай, даже това е едно от предимствата на G&G-то като цяло спрямо по-голямата част от емките. Хоп-ъп гумичката тук е студоустойчива, добра е, държи много добре своите свойства дори при падане на температурите. Гирбоксът е метален, версия 2, без бърза смяна на пружина, с стандартен феромагнитен мотор. Имаме изцяло полимерно бутало с един стоманен зъб, полимерна глава на цилиндър, полимерна глава на бутало и вече имаме метален водач, който е без лагери. Нямаме лагери нито в буталната, нито на буталната глава, нито на водача и имаме съответно пружина М100. Думната енергия около 1 джаул. Дори с настроен хоп-ъп за 25 или 28. Като започне да се настроя вече за 30 и повече, този хоп-ъп няма проблем да повдигне и 32 топче. Единственото, което ще отнеме от думната енергия и ще падне под 1 джаул при всички положения с по-тежки топчета. Вътрешната цев тук е 608 алуминиева, така да кажем едно работно конче. Не е нищо кой знае какво. Колелата са всъщност едно голямо предимство на тази реплика, защото са доста качествени, с минимални дефекти изобщо. Много рядко съм срещал дефекти на колела на G&G и спокойно държат самите колела и по-силни пружини. Само да проверя. Този конкретен модел и с по-новия гирбокс, който спокойно държи по-силни пружини и няма проблем да се дигне до 1,7 джаула. Единствено, че каквато пружина се сложи, с такава се играе, за да се смени, трябва да се разглоби изцяло гирбокса. Батерия и зарядно трябва да се купат отделно. Симулират! Общо взето, известни са със своята надежност тези реплики. Какво представлява Cybergun? Това е една изцяло
метална реплика. Долния, горния ресивер, ложата са написано, че е фрезован алуминий, най-вероятно е от лед и само финиша му е направен на фреза, защото това е много по-евтин процес. Тръбата на приклада също е метален. От полимер са приклада, ръкохватката, флип-ъп преден и заден, т.е. мерник и мушка. И двете могат да бъдат настроени тук по вертикала, тук по хоризонтала съответно. Има и две апертури. Кейма от ложата позволява насад да бъдат разполагани по различен начин. Цевта е 603, ако не се лъжа в този модел. Мога и да греша, по технически характеристики е 603, но някой път и производителите послагат в това, което предлагат. Така ли, че тя е месингова, гирбоксът е метален, колелата са по-ниско качество, отколкото в GNG, но такива колела спокойно сме правили апгрейди до 2 джаула долна енергия, без да създават каквито и да било проблеми. Гирбоксът е на лагери 8 мм, докато GNG използва втулки месингови. Имаме бърза смяна на пружина през приклада, който мога да демонстрирам след малко. Пружинка. Мотора е феромагнитен. Контактната група е класическа механическа, както и при GNG-то. Буталото е полимерно с изцяло стоманена рейка. Тук няма никакъв проблем да се извади пружината и веднага да се сложи пружина за по-висока долна енергия, за 1,7 джаула с принужната компресия. Докато при GNG е препоръчително да се смени буталото. Другите части ще издържат, но буталото забите, тези, които са полимерната част, съответно задната част, ще се износят доста по-бързо, отколкото стоманената рейка. Хоп-ап камерата е ротари тип, отваря се по този начин, има и отдолу допълнителна шторка. Трябва да се държи отворено, за да се настрои хоп-апа. При максимални настройки този хоп-ап също може да повдигне 30, в най-добрия случай и 32, но по същия начин долната енергия значително ще намалее, заради триенето, което оказва самата хоп-ап гумичка на топчетата. Проблем, да. А отверката къде е? И така, след като демонстрирахме, че като цяло репликите имат еднаква пределна дистанция и еднаква група, абсолютно сходна група, сходен темп на стрелба и бих казал даже и звука им е доста подобен, бих казал, че изводите са очевидни. Всеки сам си преценя, защото е най-важно репликата, която се взимаш, да ти харесва. Другото може да се нагласи. Чао от мен и до нови срещи! Забравих да ти кажа, ако ти е харесало видеото, дано ти хареса и аудиото. Чао!